Здравей, България! Разбираме, че преди часове е бил нападнат и пребит секретаря на Българския културен клуб в Охрид. Ще включим сега Виктор Стоянов, Фондация Македония, за да разберем в какво състояние е Християн Пендиков, се казва, пребития. В какво състояние е, разбираме, че Мая е в болница, настанен за лечение. Какво се знае за нападателите? Това е пореден такъв случай на брутална агресия. Господин Стоянов, здравейте, дали ме чувате? Здравейте. Добро. Счупена челюст, настаняване в болница, трима души идентифицирани, но арестувани ли са? Аз нямам информация дали сте арестувани. Ще стане ясно малко по-късно днес. Идентифицирани са. Те са извършили нападението над Християн в заведение на публично място в Охрид. Снощи около 22 часа местно време. След това нападение в заведението Християн е опитал да избяга и е прибит допълнително пред заведението от същите трима нападатели, които той лично не познава. Но те са го набили и са го прибили, защото са го разпознали като българин активист, знаете, за правата. Разказът за възникването на конфликта. Преди това реплики са разменени на каква тема? Ами, те са го нападнали словесно първоначално за това, че е българин и че той няма място в Северна Македония, в Македония. И след това са започнали да го налагат вътре в заведението. Трима души. Неговите поражения са тежки. Той е със средни телесни повреди. Счупена му е челюстта. Има комоцио. Отделно има така спукан прешлен, четвърти прешлен на врата. Това е най-тежката му травма. Предстои му операция в понеделник. Доколкото знам, снощи се чухме с него няколко пъти. Какво е научил за нападателите? Не може да се появят от нищото тези хора и да са непознати не само за него, а и за околните. Имало е свидетели, предполагам. И сигурно ли е, че случайно е станало, че не са го причаквали там, а просто са го разпознали на място? Ами, може и да са го пречаквали, няма как да знаем. Той разпознава двама от нападателите като публични фигури в град Охрид. Фигури, които са известни така от, да кажем, подземния свят. Хора, побойници, ако мога така да се изразя. Хора, които открито са заявявали антибългарските си чувства. Дали са го причаквали или случайно са го видели там, няма как да знаем. Това може да се разбере от разследването на полицията, но тук е важно да отбележим, че всички ние очакваме полицията, разследващите органи, прокуратурата в Севера Македония да си свършат работа и тези хора най-малкото на първо време да бъдат арестувани с вероятно мярка за неотклонени арест и да им бъдат повдигнати обвинения за по няколко направления, защото това е нападение на етническа основа. Това е много тежка форма на нападение над личността с много тежки последствия, средни телесни повреди. Кажете още за... Разбира се, че коментара предстои. Още за самата ситуация. Имало ли е достатъчно и много свидетели? Какво още за това заведение? Това в центъра на града ли е? Нощен клуб ли е? Ресторант ли е? Опитвам се да си представя ситуацията по-ясно. Християн с нощи не можеше да говори много нормално, след като е с счупена челюст и след побой и с пукан прешлен на врата, но успях да разбера, че е в заведение, в което е имало много хора. Не е нощен клуб, а заведение, тип ресторант. Той е бил с момиче, негова приятелка, която е станала свидетел на нападението и на побоя над него. Свидетели са станали и до няколко десетки хора, които са били в заведението, защото побоя е извършен в заведението и пред заведението при опит, пак да кажа, той да избяга. Той дори не е успял да се защити срещу тези трима нападатели. Някой не се ли е обадил от заведението на полицията и тя колко бързо е дошла, знае ли се? Аз знам, че Християн сам е отишъл до полицейската станция. Не е дошла полиция на място. Успял е да отиде сам. Подава жалба, обяснива за случилото и веднага след това е изпратен в болницата, където след изследвания са установени тези тежки повреди върху него. В понеделник, както казах, му предстои операция в Скопие. Сега, господин Стоянов, понеже е поредна такава атака, този път физическа, с тежка физическа агресия, реакцията каква трябва да бъде, освен да, България да настоява тези хора да бъдат задържани, още повече, че явно са популярни там в местния андерграунд и полицията знае кои са.
Реакцията категорично трябва да бъде първо Северна Македония да се погрижи, за да се прекрати езика на омразата и откровените призиви за ликвидация на българи. Последните дни изпратихме множество сигнали и до полицията в Република Северна Македония. Самите българи там изпратиха сигнали, че има непосредствени, конкретни, открити заплахи за живота им и за здравето им, за нападения върху тях. Включително и това момче, който е пребит, беше... И това е бил заплахи, така ли? Ами откровени заплахи от конкретни хора, че ще бъдат пребити, защото са българи. Значи Северна Македония трябва да се погрижи подобни заплахи, да им обръща внимание, преди кажете, да бъдат... Кажете, кой още е заплашван? Хора. Да, да, това е ясно, а кой още е заплашван? Сигналите... Още няколко десетки младежи, като християн, които са така общественици, българи в Северна Македония, желаещи да се изградят мостове между македонци и българи, и българите в Северна Македония да бъдат интегрирани и да имат нормални човешки права, да не бъдат пребивани като животни по улиците. Разбирате, това искат тези млади хора, и аз знам за 7 души, които са пуснали сигнали до полицията последните 2 дни за заплахи, да, върху тях. Благодаря ви, ще говорим пак. Виктор Стоянов включихме, а сега отиваме в парламента.